И вече втората частта, по-точно там виждаме 8 градуса на термометра, който наистина много перфектно, много яко и сега ще скупиме тая кола. И най-важно, че ние сме пълниме масло, ние пълниме фреон, ние даваме гаранция на това всичко, което ние сме правиме. Затова можете да го дойдете, да говорите на нас всичко, което искате. Какво още? Да ви покажа някакво под капака, как всичко е тук направено, къде има връзките, къде е всичко сложено, маркучите и как всичко работи, всичко е на място, което наистина перфект, нереално яко. Много яко. Затова пишете коментар, хареса ние, слагайте лайки и последвайте на мен. Много ви благодаря за тази поддръжка, която вие давате. Ако искате да го видите нашия номер телефон, влизате на главната страница и ще видите нашия номер телефон за връзка. И обаждате, ние сме отговаряме на всичките и във всяко време. Какво да ви кажа? Край на нещата, говоря сам за себе си. И чао!